Започнете сега. Прегърнете живота си. Започнете живота си без съвършенство. На колко сте години днес? И на колко години планирате да започнете да живеете вашия истински живот? Да прегърнете живота. Какво означава? Това е да прегърнете живота, който не само ви изпълва, но и има значение за хората около вас. Време е да се спрете и да се размислите. Живеете ли или само съществувате? Нека бъдем напълно искрени с нас, с себе си в този момент. Чакането да бъдете съвършени е като чакането на влак на забравена гара. Той никога не идва, нали така? Ако днес сте на 20, ако само мигнете, изведнъж сте вече на 80, чудейки се, къде е стекло това време? Животът бързо си минава и преди да усетите, може да останете с едно сърце изпълнено с много съжаления за нещата, които никога не сте направили. За шансовете, които сте загубили и никога не сте ги успяли да ги вземете. И човека, който никога не сте станали. Ето едно нежно подтикване от някого, който вярва в силата на действието над съвършенството. Започнете сега веднага. Потопете се в страстите си, защото именно те ще захранват точно това пътуване всеки ден. Без тях вие се носите, но с тях можете да плавате също срещу най-силните ветрове. Помнете, не става въпрос само за постигането на мечтите ви, става въпрос за правенето на разлика във вашия живот, помагането на другите, докосването на живота и оставането на света да бъде малко по-добър, отколкото сте го намерили. Това е същността на истински изпълнения живот. Легаси. Така че не чакайте перфектния момент. Той няма да съществува. Започнете от там, където сте в момента. Използвайте това, което и имате. Направете това, което искате и можете. Красотата на живота е в неговите несъвършенства, в уроците, които се учат всеки ден и всеки миг, и в радостта от даването. Ако това послание ви касае, ако това видео ви хареса, ако сте готови да прегърнете своите несъвършенства и да ги приемете и да започнете да правите разлика тук, сега, в момента това, нека да докоснете това видео 2 пъти. Оставете ми едно сърчице. Коментирайте отдолу по това видео. Не съм съвършен. И започвам сега веднага. Нека се отправим заедно към едно пътуване. Пътуване на растеж, даване и истинско щастие. Защото най-доброто време е да започнете да живеете живота си пълноценно е сега.